Нищо. И така. Не, аз само мъничко легнал така ми е. Стига толкова. Да. Не е тривиално и най-тъпото е, че аз съм с трапеца, забравих трапец на мене и там ми опира. Супер! За първи опит. Някои от другите пъти, като дойдат, те дойдат всичките с по-големи дъски. Той е свърхспортен. Аз го виждам, че ти... Съвсем дълго. Да, то колко е дълга тази дъска?